отбора на Левски, не знам защо му отделяме толкова много време тук, не върви по правилния път. Правилният път беше този, по който пое ЦСКА. Между другото, ЦСКА трябваше да поеме по него много по-рано. Просто да... Такъв е истинският път. Нямаш пари, нямаш място в този клуб. Да кажем, нали? Ако аз нямам пари да платя куверт или някаква входна такса в определено заведение, ми не ме пускат вътре. Стоя отвънка и стискам зъби. Същата работа е за професионалната футбол. И кой от ще препознаваш другата дискотека? Не, не, не. Е по-ефтин куверта. Преди това, че ЦСКА изпадна в... той дори не трябваше да изпада и в V-група, не знам. Това, не знам защо в V-група трябваше да почне цялост. Професионалния лиценз се взима, пък V-група вече се водят... Е, добре, добре, значи са изпаднали. Това беше честно и правилно. Болезнено, гадно, но това беше истинско. А вие не, вие не. Защото... Тогава, Краси... Пирин Благоевград за колко беше изхвърлен? Нямаше... 500 000 лева. Да, а Локо София за колко беше изхвърлен? 6-7. А защо няма погасителен план за Локото? Има за... А защо Бигов не го направи? Значи отиваш, говориш, институцията прави. Е, мислиш, че не го е направил? Ами явно не. Е, добре, значи не го е направил. Еми, не го е направил. Готова. Сините са го направили. Еми, дарители. Така изглежда. Най-хубавото нещо в Левски в момента е публиката. Нищо друго нямате. Имате история и публика. Това е прекрасно. А имате публика заради историята. Но не отнемайте историята на ЦСКА, само тя не остана. Ма ви сами се отнехте. Реално. Добре. Историята на ЦСКА няма кой да отнеме. Не, историята на автентичното ЦСКА няма кой. Няма и как да се отнеме. Не знам, вашите зрители сигурно стоят и казват, те какви говорят. Това го дъвчим, безмислено е. Никога няма... Вие да убедите почитателите на ЦСКА в правилността на вашия модел и обратното. Безмислено е, дайте да не си губим времето. Но вие, помни ми думата, никога феновете на Левски, това съм готов да заложа всичкото си движимо и недвижимо имущество, никога няма да се радвате повече на матч с числото, отколкото с тирето. Помни ми думата. Ще се радвате повече на матч с... А защо напълнихте? Защо рекорда ви точно беше... Така. С неавтентичен отбор като посещение. Първият матч с неавтентичен отбор беше бая рекорден като посещение. Матч, защо? С призиви, надъхване, с призиви, с всичко. Да, защо? Не знам. В предното предаване, мисля, че го обясних, тук вече не става въпрос за припознаване на... А вие с Коци Марков сте говорили за Левски и ЦСКА? Ей, той знаеш, че е болен Левскар. Част от разговора. Аз му казах, ти напускаш Черноморец, за да поемеш Левски. Така му казах. Там го казах, че тук вече говорим за борба на идеология. Не, че сме припознали преименувания Литекс, но когато знаем, че отсреща ще има, да кажем, едни 10 000 фена, ние какво трябва да направим всъщност? За да не припознаем отбора, който е на терена, да се оставим нашия без подкрепа. Не, вие тогава признахте ЦСКА с появата си. Това е. Не. Ние отиваме да се подкрепим отбор. Аз като отида да си купя за кино билет, защо отивам? Отивам да гледам продукцията на даден продуцент, режисьор, на сценарист и актьорска игра. Конкретно. Заради този продуцент, заради този режисьор, заради тази актьорска игра. И отивам в киносалона. Ако филма е тъп, казвам, филма беше тъп. Или филма беше хубав. Вие също. Вие отивате на стадиона, за да гледате как вашия отбор евентуално ще победи някакъв неавтентичен отбор. Аз казвам, че отиваме на стадиона, за да се подкрепим отбора. Еми не си спомням защо... Защото като, дама с, като знаем, че... Саско се още отивате песни човеки. Или Бистрица. Да, примерно. Добре ли, някой от вас слуша ли? Какво обяснявам? Че като знаем, че отсреща ще има 10 000 примерно. Знаем. Ние какво трябва да направим? Да се оставим отбора без подкрепа, за да не кажат някой, че сме припознали... Не, аз... Преименувания Литекс. Трудно разбирам. Трябва да си го оставим без подкрепа ли отбора? Ние само това питам. Не, никога не трябва да оставяте без подкрепа отбора си. Никога. Да не говорим, дори, че примерно срещу Лудогорец имахме повече публика, дори... отколкото срещу ЦСКА София. Никога не трябва да... Този отбор толкова сребро е спечелил, че трябва цял живот да го обичате. Майто, вие пак отивате към тиникиите, които за вас са най-важни. Ай, стига спора, много влезе в махленско ниво сега. Не, защо да е махленско? Сега няма нападки, няма обиди. Извън спора, това, което направи публиката на Левски през последните 2-3 месеца, беше прекрасно, казвам го от сърце, заслужава уважение и това трябва да е един добър пример. Но
кръвосмуците, които смучеха бая време от Левски, трябва да ги накажете, да ги изобличите и да не ги допускате никога до вашия клуб.